Като ти кажеш, почнеш да правиш свирки, веднага вече ще блокирам. Да. Сядай. Кво се поръча за ядене? Тайна. Кова тайна, кажи кое ядеш? Гадни неща. Кажи Бог такъв, кво ще ядеш? Кажи, бе. Гадни неща, бе, човек. Гадни неща. Гадни, няма. Кажи, кво? Бе, тази си е поръчала агнишка дроб чорба. Агнишко око. Слушай сега. Ти за мен си просто една руса курва, която не знае какво приказва на видео. Така, искаш ли да... Добре, ти не си ли гледала, че Яница, като отивах на гости и начупих целият апартамент на видео и изгониха хазяйте от квартирата? Не. Ти го беше гледала, нямаше да ме отвориш, не? Принципно, да. She's a bitch. Въпросът е, знаеш какво, слагай си топчетата, искам high heels, аз за това съм дошъл. Казвам ти, слагай си курвенските, слагай си курвенските доспехи и почвай такова, слагай рокля да махай клина. Давай. Да. Къде е ходка? Къде е ходиш? Тръгвай да ходим на басейна Вито Шапан. Да, бе, чакат на работа, дай да ходим да седим да съм маха. Обличай се, срежи съм малко опресен, защото не ставаш мен. Хайде. Давай на някъде. Давай, ти да някъде. Аз знаеш къде ще дам. Да, не! Да. Въпросът е, че ми спрат видеото от тази хапа на лайф. Ти си ме снимал, какво лъжиш, че ми си? През цялото време. Даш ме и хващаш. Е, през цялото време. Ти си отдалеч и не се вижда колко си смазан. Как не се вижда, вижда yeah. Косата. Аз супер си, бе. Ние сме андерграунд, забудихте, поръчала си фулпанда, айде, ма. Такова, сега няма да се преш. Въпросът е следния. Да го вадя ли? Бах му майка.